Айде да ви представя най-новия модел на този хубавец. Доста подобрения, доста така съвременни удобни решения. Така светлините, вече имаме страничен мигач. Двигателчето си е същото. Контроли звезди, светлини не звезди, стартер. Така имаме зарядно, което е специално за акумулатора. Само за него. Ето тук се включва. 12 конски сили е. 4x4 постоянно зацепено. Той е в насипно състояние. Там, ако може да видите, такива съндъци си пристига. И пристъпва на насипно състояние и ние го сглобяваме. Тук имаме фреза, което е също в насипно състояние. Контролите вече са на английски, до сега бяха се на китайски иероглифи, които и с преводач не можеш да ги преведеш. Имаме ключ маса, което лично на мен това е най-голямото подобрение, което има тракторчето. Тук също пак на английски. Котички за контролните платки. Доста подобрение, много по-добър вариант. Сглобяваме го и до дни на пазара. Разполагаме с още бройки, с още инвентари, които тепърва ще разопаковаме и сглобяваме. Така че, ако имате интерес, пишете. Имам телефон за връзка в профила. И така, хубаво тракторче за градински нужди. Айде, чао!